Здравейте, приятели! В този видеоурок ще ви покажа как можете да създавате изходящи връзки с NoFollow атрибут в WordPress. Метода, който ще видите, е приложим при създаване на статия, страница и навсякъде другаде, където може да въвеждате HTML в WordPress. За целта съм във визуалния редактор и създавам нова публикация. Съответно, искам да създам един NoFollow линк. Маркирам тази част. Кликвам на бутона за добавяне на линк, виждате тайтъл полето, защото в предния видеоурок ви показа как го върнете на по-новите версии на WordPress, където той е премахнато по подразбиране. Нека да въведем един URL, примерно opt.bg, един тайтъл, примерен линк, оставям линк текста да бъде същия и поставям отметката да се отвори в нов таб, с което линка е създаден и тъй като нямаме генерална инструкция чрез някакъв плъгин с цялата статия да бъде NoFollow, т.е. всички линкове, които са на нея да не бъдат последвани от роботите, този линк ще бъде последван при нормални обстоятелства. За да добавим NoFollow атрибута, отиваме в текстовия редактор и в структурата на линка, в HTML структурата му, в отварящия атак, на място по ваш избор, от тук до тук, може да добавите NoFollow атрибута. Аз лично предпочитам да го добавям на края, като дам интервал след target blank и изпиша следното. С което, реално погледнато, NoFollow атрибута е добавен, този линк няма да бъде последван от роботите и съответно вие няма да предоставяте link juice и рейтинг от вашия сайт към сайтове, с които не желаете да се обвързвате от гледна точка на SEO. Това е, приятели, в следващите видеоуроци ще ви покажа и други начини за добавяне на NoFollow линкове. Ако имате въпрос, не се поколебайте да ги отправите под формата на коментар под този видеоурок или по един от начините предоставяне на страницата ми за контакт в opt.bg. До нови срещи!